Разнопосочни реакции след консултативния съвет по тютюна. Производители от Гоце Делчев планират протести и пътни блокади. Недоволството оглавяват Сдружение БСМИ и Националната конфедерация на тютюнопроизводителите в България. От над 2010 научиха за планираните протести от AgroTV и няма да участват в тях. От Сдружение БСМИ и от Националната конфедерация на тютюнопроизводителите в България не са съгласни с разпределението на ставките за четирите сортови групи тютюн и по-специално за БСМИ. Това разпределение точно в една сортова група, тип БСМА. След това има още три подгрупи – Кабакулак, Бърли и Вершиния. При тях, въпреки че количите са много по-големи, няма такова деление. Най-обикновения слушател, когато слуша Бани Мишто, ще каже, добре ли знак балата, какво се дели? Министрите нямам смисъл на отговор. Ще ви кажа какво ми отговарят нашите политици. Социално помагаме на социално по-слабите. До тук имаше разделение между тези, които произвеждат до 2 тона тютюн. До 1 тон първо, после от 1 до 2 тона и после от над 2 тона всички останали нагоре. Действително тук има някаква такава нота на дискриминация, тъй като нали се сещате, че ако произведете 2 тона и 5 кг, вие попадате в една друга графа, която това нещо се случва за първи път в България. Никъде другаде до момента не е правена такава диференциация в цените в отделните сортови групи. Нямаме основание да се прикрепиме към протест, за който сега чувам. От над 2010, членската маса, на която наброява над 4000 човека, очакват с нетърпение да получат средствата, както сме ги фиксирали в рамките на консултативен съвет, до средата на месец април 2017. От браншовите организации, които подготвят протестите, ще изпратят писмо-декларация и до служебния аграрен министър, професор Христо Бузуков. Според президента на УНИТАП и председател на над 2010 Цветан Филев, секторът трябва да се съсредоточи върху качествено производство на тютюни, вместо да протестира.